О, приятели, какво става? Така, искам много да ви се извиня за това, което ви причиних. Направих доста голяма грешка, изтрих всички видеа, мисля, да, всички видеа. Просто исках да направя нещо ново, в смисъл да почна да качвам някакви... Чай малко, стой. Оп, ето ме. Та... Исках да направя нещо ново, да почна да качвам някакви други клипчета. Смисъл, нещо от сорта на Gorilla Tag Content, не знам дали знаете играта, на VR, така, нали? Да изтрих всички клипчета с явката, още не съм му казал, но може би като види това клипче, но една добра новина, скоро ще се завръщаме. Само, че реших да го смена, защото лятото свърши, ваканциите свършиха и нямахме много време да качваме. В момента имаме контролни и някакви други глупости за това. Така че скоро ще се завърнем. Не знам кога, не мога да ви кажа. Просто в момента имаме някакви по-важни неща от да снимаме клипчета. Съжалявам за това, което казвам, но просто нямаме време. Това е проблема. Така че в най-скоро време ще се завърнем. Но очаквайте. Ай. I don't know where to go, I don't feel like going home, yeah. I don't know where to go, I don't feel like going home, nah, nah, nah. I don't know where to go, I don't feel like going home.